Есента е най-плодотворният от към работа сезон за Ангел Недялков. От повече от 30 години майсторът поправя обувки. Цялото му семейство работи в ателието, а то творчески разхвърляно, но автентично, истинско, като всички малки работилници. Обущарството може да се усвои в професионални училища и гимназии, както и в центровете за професионално обучение. Според Ангел обаче, като всички други занаяти, и този се краде. Тук сега спасяваме едни обувки, които са хубави, от естествена кожа са, но самото топче се е развалило. И сега за едно топче трябва да се изхвърлят. А пък са удобни на жената. Това е голям номер, който много трудно се намира. И зато и ги спасяваме. Трябва да имаме всичко при нас. Като се започне от токчета, капачета, кожи най-различни. Как всъщност започнахте тази работа? Първоначално завърших обувен техникум. И на времето имаше разпределение в завод бившия Петър Ченгелов. Там завърших, там работих 3 години и след това се преместих. Отдел беше поправка на обувки, ремонт, репаратура. И имах честта да работя с едни от най-добрите майстори, защото бригадата беше 7-8 човека. И всички, които бяха преди пенсионна възраст. И така, последствие на 4-5 години работих с майстори, които са работили по 30 години са работили. Даже всяка си помисля, аз вече 30 и колко години сигурно съм работил, защото от 81 година занимавам с ремонт. При ремонта човек може да види всички новости, които влизат. Значи тук всички нови обувки. Даже, сега примерно, това е една обувка, която е от една фирма, която е като рекламация и трябва да отремонтира. Вместо сега, примерно, да изпрати до завода, ако в Турция, Италия или откъдето да се занесе и да се върне, ние донасят тук. Няколко фирми работим с тях, правим рекламациите. Как се промениха обувките за 30 години? И като качество, и като модели? Какво да ви кажа? Ето сега, някъде тук беше. Какво да ви кажа качеството, какво да ви кажа, предишните обувки се правиха и при 7-8 години, аз самото сега виждате това. И това сега клиента беше само толкова, примерно. Аз трябва тази обувка да отворя, за да може, когато залипа, това да се вземе. Добре, значи тя се дърпа. Какво да ви кажа? Какво качество да говорим, като ето виждате? Просто всичко вече се прави като един магазинер, който продаваше обувки, казва, вика, това са обувки за продаване, не за носене. Това е, вижте. Точно тук, в този момент, да, точно в този момент, тук не е залепено. Значи аз трябва да отворя цялата, тук да си я подлипа, после да зачиста, нали, тук, за да може да хване лепилото. И това е. Нашата работа е постоянно с... И много хора, има някои, примерно, си ги носят обувките почистени, нали, но има някои, които с пръста, с праха, с всичко, защото ето виждате, аз това постоянно тук около мен, до тялото. И даже един клиент идва и беше ми донесъл много мръсно. Викам, бе, да беше ги почистил по-немалко. Правих му забележка. Господине, аз си плащам. Като си плаща, вземай си обувките и си тръгвай. Той не може той да държи с двата пръста, аз тук до тялото си да спъвам обувката. Това е горе-долу от 30 и колко години се занимавам с поправка на обувки. Не мога да кажа, че всичко знам, от всичко разбирам, но повечето от работи вече са минали през ръцете. И това е сега новите обувки се правят като че ли само да не се гледа здравина. Не, може би реномираните марки, които са, те си държат. Но всички тези обувки, които се продават на пазара, просто е... Така че по-добре някой да си ремонтира обувката, да си я направи и... Тоест, вие след като дойдат за ремонт, дигате качеството на самата обувка, защото или то материала си е
Не, аз примерно възстановявам сега. Вместо тази обувка да иде в коша, нали, да замърсим природата, аз се възстановявам. Нали, примерно удължаваме живота и така. И това е, че при нас се изисква, значи трябва да имаме, виждате, тук са 10 чифта обувки, няма един с един, който да се прилича. Значи, примерно, тази иска едно капаче, на другата иска друго капаче, тук е за най-различни ремонти и ние трябва да го имаме всичко. И доста е влагане на средства, за да може да се... Тоест ремонтът е по-интересен от производството, защото се сблъскате с различни видове обувки. И друго, тук се завързват много приятелства. Сега, примерно, много познати. Някъде минавам, здравей и здрасти, аз вече се чудя кой е този. И... Аз преди време бях наел едно голямо помещение и исках примерно да идват да се обучават. Млади хора или който да дойде, защото 3-4 месеца, като се работи при някой, който е работил, вече на този му е по-лесно. Нали? Блъсква се с... И... Като казаха от бюрото по труда, какви изисквания, какво и аз се отказах. И после просто самото помещение беше много голямо, имаше възможност да кажем един-двама човека 2-3 месеца да курс на обучение или каквото е, защото малко или много, за да се почне това нещо, трябва да се види от някъде, да се работи с някой, който се занимава. Защото сега, примерно, производството на една нова обувка, в завода си има технолог, има си моделяр, има си човек, който отговаря. Сега, примерно, на тях им трябват такива топчета, този модел топчета, те си отиват, поръчват си ги, взимат си ги, такава кожа си взимат и толкова. Докато при мен, сега като дойде, аз трябва такова топче, по-високо, по-ниско, най-различни, зависимо от клиентите. Аз това при нас е много по-различно. С какви инструменти ви започнахте и какви инструменти изобщо ви трябват, за да ремонтирате обувки? Има инструменти, тък му казвате за инструменти. Сега това е, откъде съм почнал работа, това е масат, който служи за заточване на ножове. До сега съм купил поне още 10, но това, което е качество тогава, тук даже пише, някъде пише 3 лева и 20 стотинки. Качеството е съвсем различно. Не можем с ножа така да се заточи с това нещо, което 30 години се работи. Сигурно, примерно, е този инструмент. Го взимах от един колега. То не е един колега, ами 37 година или коя е, дядото е работил. Значи той е бил 8 набор ли този човек. Просто взимах го и изчисти го, направи го и се видя, че той е най-удобен, отколкото примерно някой сега. Тук има заварки, тежък, неудобен. Мисълта, нали, говорим за инструменти. Сега този чук, примерно 30 години съм работил, аз и там още примерно 20, поне на 50 години работено с него и виждате го, че нищо няма. И е удобен, даже като просто лекичък за самата извивка. Извивката му е хубава, примерно сега нали, когато се работи, тук ако някой по-извит насам или натам, трябва удобен е за работа. И това са инструменти. Клещи, имаме тук зашийни игли, шило, тук спиртник, какво да ви кажа, много инструменти. Примерно тук е едно чукче с такава дръжка, която някой път да се закове някъде с по-малък отвор. Други инструменти, какви. Значи, примерно... Всякакви болчета, гайки, винчета. Даже и тук това сега си събирам гвоздите, да не замърсяваме природата. Малко или много. Има, примерно е сега, да кажем, тук е най-различни инструменти, които си имат за дадено нещо си вършат работа. Всяка обувка не може да се ремонтира. Връщали ли сте такива, които не спасяеми? Тук, примерно, има една пластина по средата. Значи тази пластина, като се счупи,
нищо не може да се ремонтира. Също има обувки, сега новите, които са там по 5, 15, 20 лева, които са. То не е кожа. То, като са мини на машината да се шие, тя го раздробява. Той става на нищо не става. И не всичко може да се ремонтира. Не знам, вече всичко. Търговците вече. Но няма как да се пробие на пазара. Не може. Почваме и тук с нови техники. Сега. Преди ги заковавахме и сега докато вече с тези винтови по-здраво става, по-хубаво става. При Ангел влизат всякакви хора и всички са посрещнати с усмивка. Възможността за нови запознанства и приятелства привлича майсторът в професията. Добре, ако сложим да, и това го изолираме, махаме го и готово. Да. Слагаме така, да, най-добре. Подобно не да няма да е. Да, разбрах. Не, това трябва, да. Оставим така, Добре. Значи това го махаме, тук са тези дупки си нещо. Трябва ли нещо да са? Не го трябва да стои някаква кожа, нали, за да може да се замаскира. Да затворим тези дупки, които са, да може да стане по-клиента да го подава. При нас има вече последователност на работа. Сега, примерно, не можеш едно нещо да го намажеш, да го чакам 10-15 минути да съхне, аз го мажа, оставям го да съхне, през това време подготвям други неща и така да върви работа, защото иначе тук бангото постоянно покрито с много работа. И сега, примерно, това нещо сега се слага някъде, сега да го покажа. Тук тази, за да го закова в това нещо, тук се пълни с... да може да задържи гвоздичето. Какво лепило използвате, защото много хора правят тази манипулация сами вкъщи? Обикновено турски лепила, немски лепила и които са... Значи, примерно за дадено нещо, във всеки един завод си има технолог. Той пробва няколко вида лепила и после се дърпат. Нали, фирма, която иска да има, да се продават обувките, да са здрави. Не, малко са вече такива. Значи, в завода имаше една машина, която слага се обувката и се дърпа. И тя отчиташе, може би, с каква сила се разлепва. Или дали изобщо се разлепва. И с даден вид лепило. Защото всяка една материя трябва да се обработва с точно даден вид лепило. Да, ама вие как разбирате с кое? Знам ли какво да ви кажа. Примерно някой път, когато се колебае за дадено нещо, 2 или 3 вида лепила, тествам ги. Значи намазвам тук и го оставам да изсъхне. И тогава опитвам се с пръста или с нещо да го махна. Значи махне ли се от това нещо, значи лепилото не е подходящо. А пък има някои, които вече са, които не може само с залепване. Сега, примерно, кои обувки бяха и сега тези обувки искат да се залепат и да се зашият. Защото, каквото е да се направи, тук няма да може да държи само с залепване. Тук сега си подготвих едните обувки, сега слагаме другите. А трябва да са и почистени преди лепилото, съответно? Да, почистват се. Не трябва да са мокри, трябва да са сухи, примерно, обувките, защото когато е мокра, тя няма да залепи. Да ви кажа, има такива трикови, които ги правят дадени фирми. Значи, примерно, той нямам какво да ви покажа. Ходилото
преди да се залепи обувката, минават го, без да само зашито ходилото. И имитация, че е лепено шито. И тогава вече ти си мислиш, че взимаш обувка лепено шита, тя само залепена. Хубаво е, като се залепи и заши в момента, самото зашиване става като се получава един вид като прес. И тогава вече става по-здраво. Преди малко намазах обувката, тук вече сега тирам, слагам върху йорса, да може да са. Йорс казва това, където за обувките. Говорихме за и повечето от работа тук на кръка. Това вече кръка е станална. Изрязва се. С нож, който трябва да заточи много добре. И постоянно с масата се точат. И казвам, аз на времето просто попаднах на много добри майстори. И много работи научих от тях. И при нас тук вече може да се използва и най-малките отпадъци, които примерно от голямото производство са. Ето сега, примерно, виждате колко малка площ и това е достатъчно, за да някои фирми си му стават като отпадъци. Тук слагат няколко гвоздия за сигурност. С какъв материал работите за подметките? Това подметка не слагате? Това се казва револит. Те са най-различни материали и пак да знаете, че от най-различни фирми. Сега, примерно, от една фирма вземеш един цвят, друг цвят. При мен трябва да има черно, трябва да има кафяво, трябва да има всички цветове. Една фирма, която, примерно, произвежда обувки, тя си зарежда даден материал и толкова. Нали? Следващия материал пак си го зарежда от някъде. Но при мен пък трябва да има всичко. Няма да цитирам фирмата. Ходих в една фирма, производител на обувки. Питах ги дали мога да взимам от тяхното производство, примерно токчета, капачета, примерно, за да каквото произвеждат да го имам като, защото капачета на време като се смени, да не се изяжда тока. Нали? Бързо става, на време като не се, бързо става и за мен. Ремонтът става много бързо и за мен е по-лесно. Казаха, не може. Не може да ви дадем от тези токчета и тези капачета. Викам, добре, кажете ми тогава откъде ги купувате, аз да си ги купя. Не може. Няма да цитирам фирмата, защото не е колегиално за колеги. Не се говорят лоши работи, но зато и. Просто искам да съм в момента, като дойде тази обувка, за да може аз да се отремонтирам и бързо и да удължим живота. Каза за изяждането на токчето. Може ли да се спаси, ако се изяде нагоре? В някои моменти, когато много е износено, вече не може да се смени, защото се получава сега, примерно, ако тази обувка много е износена, ще седи така. Ако толкова, така предполагам, че се вижда за какво става въпрос, защото тя си има точно определеното. Вижда как стъпва обувката. Значи малко повече, ако трябва да се надгражда, тогава вече не става. Много хора, някои хора много си ги пазят обувките, на време си ги донасят. Това вече е готово, може да почне да го шия.
Тук има един инструмент, който може би като мине някой ще го подритне. Нищо, аз съм си го правил, всички инструменти почти ние си ги правим. Някой ще го подритне и няма да разбере за какво става въпрос. При нас е. Това е като игла. Да, такова нещо. Те всички колеги го имат. Специално направено. Тук са. Трябва да е равномерно. Конците какви са? Значи конците ги взимаме италиански, турски, най-различни са. Ето, ако искате сега това, може да се опитате да го скъсате. Това не може никакъв начин да не се скъса. Това е специални са за такова зашиване, преплетени са. И... Може да го вземеш то като плитка. Да, той е преплетен. И тук при мен имам всякакъв вид. Светло-бежеви, тъмно-бежеви, кафяви, най-различни, защото сега това, ако трябва да си бъде с черно. Примерно някой други, което със светло-бежево трябва да се зашие, друго с сиво и така. Може да го оставите там, то не е толкова. Не, от какъв материал са, знаете ли? Не. Заводска тайна. Не знам, нещо ги правят, нещо изкуствено сигурно ще предполагам, но даже и при един приятел, който прави гайди, вика, аз взимам едни конци, слагам им восък, това е восък. Преди бяха с ленени конците и се минава с восък, за да може да не влиза, като са, когато правя това, вътре да восък задържа. Също да издържат повече на вода, на други работи да не се развалят. И той вика, знаеш, вика, слагам, вика, восък. Викам, Ники, викам, ако искаш, викам, да ти покажа, викам, от моите, които работя, тук италиански са хубави, са много са здрави. Опита, вика, ще взимам само от тях. И сега той гайдите почна да ги прави с... И за лепилото, и за конците се казваш от чужбина. Нищо ли нямаме вече тук? Няма нищо. Значи, какво да ви кажа? Това е лепилото, това от Турция сигурно внасят. Тези винтови... Чакай сега да видим какви са методите. Пак пише нещо. Някаква фирма от някъде. Не знам вече какво е. Почти всичко се внася вече от чужбина. Няма българско производство. Гвоздите може би са от български. Не казвам, че вечно, по-здраво, отколкото ще бъде само ако е само залепено. И тук вече се зачиства с каучук. Където лепилото, нали? Защото то не може да се намаже точно, за да стане. Това сега, примерно, ако една фирма, която произвежда обувки, има някакъв консултант при нас, нали, за поправката. Сега в момента, ето тази обувка може да се носи много повече, отколкото защото държи лепеното и тук вече си става много здраво. За финното шиене майсторът има специална машина. Старичка е тази машина? Стара е. Аз започнах в 1991 година. Ходих в Бургас да играя на търг, за да мога да я взема. И после от Бургас я докарах до тук. Шевният техник, който работеше. След 1991 започнахме ние да се занимаваме всеки да си отвори ателие, всички, които бяхме там. И много е важна тази машина, защото на една друга такава машина, примерно като онази, не може да се зашие това нещо. Много сложно ми се вижда. Значи това трябва да
конеца да е същия, трябва да бъде на същия цвет. Без тази машина да стане, тази услуга не може. На клиента му се вижда съвсем лесно. Заши ми това, не предми това. Защо не може да ръка, защото е много финно? Да, значи той иглата, ако са мини с това, което ших, тук ще стане много грубо и много... Изобщо няма да бъде красиво. И пък така ето, той си става... Даже това обувка, която не е носена заради езика. Сега да видим машината за разтягане, да ви покажа как работи тя. Значи това е машината, която е за разтягане, значи предварително се пръскат тук само той е препарата, той не отговаря същия, не е някакъв. Ето ще го правя. Пръсква се, за да може да уметне самия материал. И тук с лява, тук това е с лява и дясна резьба, се разпъва. Това ако са ти тясни обувки? Да, когато са тясни обувки, слага се и тук се разпъва, за да може да станат. Или докато изсъхне. Значи това с препарата, който го напръсквам, трябва да изсъхне и си остава тази форма.